8 часа и 8 е. Време е за сън. Аз трябва да се наспя. Мързелград. Ела в Мързелград, едно вълшебно градче. Там ще срещнеш Роби, Бодия и Спартакус със смело сърце. Стефани е нова тук, с Зиги се запозна. И с Пиксел, с Видео и Трикси, да, ще падне луда веселба. Да, в Мързелград, прекрасен е деня. Ела и ти с нас в Мързелград за чудни приключения. Мързелград. По идея на Магнус Шевинг. Мързеливите скаути. Време е да стана. Стефани, сигурна ли си, че имаш всичко? Да, Чичо. Наистина? Ако ти потрябва маша за коса? Не. Ама съм и аз. Ами, например, кутия с боя? Не, благодаря. Не. А може би една нокторезачка? Някой ден ще ти потрябва нокторезачка. Не, благодаря, Чичо. Ти май не си ходил на лагер досега. Не. Вярвай ми, взела съм всичко, което ми трябва. Ето тук. Чао! Да, права си. Кажи ми, ако мога да ти помогна някак, Стефани. Внимавай и приятно! Поща. Кой вдига ужасната врява? Спорта, скаути! След мен! Хоп! Тя няма да ми провали мързел деня. Не и докато моето име си остава подлия Раби. Хубав шал, дизайнерски. Здрасти, банда! Здравей, Стефани! Здравей! Как си? Кой иска да тръгне на поход? Да. И аз! Хайде, хора, последвайте ме! Трикси? Да? Шапката! Какво ми е на шапката? Ами, тя е наобратно. Ние по този начин си носим шапките в Мързелград. Нали, банда? Какво? Така ли? Чакай Не да знам, видя. ама не съм. Не, майче грешиш. Зиги! Зиги, ама какво правиш? Това е много важен експеримент. Искам да разбера колко близвания трябват, за да довършат тази близалка. Но скаутите не правят така. Те се учат да оцеляват на открито. Да, аз също. Щом разбера след колко мои близвания свърша близалката, ще знам колко точно да донеса на следващото лагеруване. Хей! Хайде, хора, нека да тръгваме. Само секунда. Тък му я полирах, Зиги. Съжалявам. Хайде, сега я почисти. Бързичко. Пак залепна. И още едно петно. Добре, банда, да тръгнем насам. Да, я пак... Натам. Къде? Там... Май се обърках. Защо не си изберем водач? Кой си ти? Здравей! Аз съм скаут и главният скаут. Не личи ли по правдоподобната ми скаутска униформа? Ще ходим на поход и на лагер. На лагер? Нищо общо с скаутите. Тоест, ще спите на земята? Така правят кучетата и кокошките. Какви скаутски неща правиш ти тогава? Да. Ами,
мога да ви науча как да... си измислите оправдание и как да спите до късно. Аха, звучи ми много интересно. Да, искам да се науча. Но това не е да си скаут. Какво? А правенето на добрини като да пресечеш улицата с някого. Скаутите винаги идват на помощ. На помощ? О, ама такава ли била работата? Правил съм го поне 100 пъти. И така вече съм го правил 105 пъти. Вижда си го, нали? Да, доста е бърз. Няма спор. Да. Аз правя и много други страхотни скаутски работи, като събирането на значки. Погледнете! И ще ви науча как се козирува. О, наистина! Да. Така ли? Не, ето така. Много интересно. Аз не мисля, че скаутите правят точно това. Напротив, мързеливите скаути правят точно това. Нали? Да! Мързеливите! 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 Хей! Искаш ли да си един от нас, без работа се шляй? С ръцете си в джоба, ти за всичко нехай. Привял, отпуснат, като ленив сънливец, и мирно ти не стой, защото добро не очаквай. С мързел, моята най-велика цел е мързел. С мързел, мързел град. С мързел, моята най-велика цел е мързел. С мързел, мързел град. Ще идем в планината, ще си направим къмпинг и огън ще гори. Наистина? Ха-ха-ха! Пипнах ви! Мързел, с мързел, моята най-велика цел е мързел. С мързел, пейте с мен! Ха-ха-ха-ха! Моята най-велика цел е мързел. С мързел, Мързел град. Още веднъж! Мързел град. На вашите провизии и ако започне да вали, тогава къде ще спите? Кой иска значка? За да не слушам момичето с розовата коса и ужасния характер. Ти искаш ли? Мързеливи скаути! Да направим мързелив скаутски поздрав. Браво! Да, отлично. Пълна глупост! Вие дори не отивате на поход! На поход? Разбира се, че отиваме на поход! Мързеливи скаути! Ходом! Марш! Стоп! Идеално! Добре, мързеливи скаути! Сега лягайте и заспивайте. Да. Но ние направихме не повече от няколко крачки. И какво от това? Нищо, мястото е хубаво. Аха! Но скаутите не правят така. А сега какво? Получи си поздрава! Да. Получи си похода! Да. Винаги можеш да си тръгнеш, да знаеш. Да, винаги можеш да си тръгнеш. Хубаво, разбрах. Зиги? Да. Еха, аз мисля да остана още съвсем мъничко. Може ли? Скаутския водач помага на децата и ги учи на неща. Стефани! Трябва да помага на децата и да ги учи. Какво ме зяпате? Хайде на земята и заспивайте! Добре, разбрано. Твърдичко. Свидло, ти също!
Стефани, а какво има? Забрави ли нещо? Търсиш прахосмукачка? Топка за баскет? Не. Пантовки за балет? Не, Чичо Милфорд. Нищичко не съм забравила. Взех си всичко в раницата. Просто... не искат да ме вземат на поход. О, мила, походът ми е непознат. Бих помогнал, но... не съм ходил. Но знам някой, който е ходил. Така. Винаги мога да разчитам на Спартакус. Имам поща. На Стефани и трябва помощ. Няма с кого да иде на поход. Побързай. Стефани! Спартакус! Здравей! Искаш ли да сме скаути? Да! Хайде да вървим! Еха! Гониш? Ага. Приятелите ти? Те искат да се забавляват по различен начин. Може пък и да не съм истински приятели. Само защото не мислят като теб, не значи, че не са ти приятели. Например, аз мисля, че да скачаш в кални локви е супер. А ти? О, не! Мръсно е! Видя ли? Мислим различно. Но още сме приятели, нали? Винаги ми оправяш настроението. Добре. О, леле, вятърът духа много силно днес. Но как може да спи цял ден? Трикси, вятърът става по-силен. Зиги, той спи. Трикси, Да? искам да си ходя от дома. Може би Стефани беше права. О, значи на теб ти се играят момичешки игри, така ли, Зиги? Не, но нямаме дори храна. Но твоята влизалка е ето там. О, не, изгубих си влизалката. Дръж се, Зиги, дръж се. Давай. Вятърът задуха силно. Нека се погрижим палатката да не отлети. О, ето ти чук! Благодаря. Шапката ми! Това не е хубаво. Нека да се върнем в кметството. Стефани! О, надявам се Стефани да е добре. Дали да не затегнем онези въжета, за да не събори вятърът цялата палатка? Лагерува! Ей, колата ми! Ей, палатката! О, не! Тя отлетя! О, не трябваше да я пускам на поход в такова време. О, милата! О, ужас, ужас, ужас! Стефани, така се радвам да те видя!
О, мила! О, Стефани! Толкова се бях притеснил за Здравей, теб! чичо Милфорд. О, Стефани! О, да. Майчице, навън летят разни неща. О, леле! Ужас, майчице. Полека! Дръпнете се от тук. Дръпнете се. Бюрото. Но какво? Но госпожице Любопиткова, аз... О, леле! О, не и огледалото! Приличам на плашило. Не изглеждате зле, госпожице Любопиткова. Това звучи като Пиксел. О, ужас! Но той се държи за огромен супник! Мисля, че е сателитна чиния. О, да, разбира се. Трябва му помощ. Прическата ми! Хайде, Пиксел! Хвани ми ръката! Хайде, Пиксел! Връщаме се в кметството! Хайде! Пиксел! О, добре ли си? Да, добре съм. Просто аз бях на покрива, за да свържа токовия усилвател. И май щях сериозно да загазя. Пини си какао. О, благодаря. Моля. Стефани, намерих ти шапката. Благодаря, Спартакус. Не мислех, че ще я видя отново. Тук е. Това е колата на Свитли. Стефани, трябва да спасим останалите. Не съм им нужна. Самите те ми го казаха. Приятелите си прощават. И точно сега имат нужда от теб. Добре. Супер. Вземи въжем Ето. и фенерче. Ето. Чудесно, хайде! Готова ли си? Да. Да побързаме. Хайде! Внимавай, Стефани! О, леле! Дръжте се! Идваме към вас! От тялото ми! Свитля, прилича на подлия Роби с маскировка! Това е подлия Роби! Не мога да издържам още дълго! Спасе си! Супер хващане, Спартакус. Ще отида да помогна на Трикси. Добре! Трикси! Помощ! Буклук! Спартакус! Помогни ми! Спартакус! Бързо! Хайде! Стефани! Благодаря ти, Стефани! Няма проблеми. Благодаря, Трикси. Няма защо. Да. По-добре да тръгваме. Хайде! Приятели, добре ли сте? Твърди! Колко забавно! Да! Здравейте! Радвам се да видя, че всички сте тук. Да, вземете, има достатъчно запаси от топ. Радвам се, че всички сте добре. Не всички са тук. Подлия Роби все още е навън. Той се беше маскирал. Трябва да го спася. Дръжте въжето!
Добре. Зиги! Да. Хвана! Пусни се! Пусни се! Дърпайте! По-силно! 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 Ето така, Роби. Ей, Роби, ти си добре. Ето чаша какао. Искаш ли маршмелоу? Изглежда добре. Вятърът спря и слънцето вече грее. Нека да излезем. Хайде, хайде навън. Хайде, ела. Прекрасно е! Роби, не е много разумно да се лагирува без добра екипировка. Ха, глупости. Винаги съм подготвен. За всичко. Свитло, намерих ти колата. О, колата ми! Благодаря, Спартакус. Супер!